Някога чудили ли сте се как работи имуществената застраховка? Ето ги нашите герои – Сашо и Марийка. Те вече са горди родители на малката Симона. Съвсем естествено, младото семейство търси ново място, на което да се нанесе и да превърне в свой дом и крепост. Двуетажно бижу в елитния столичен квартал Симеоново. Един ден, докато гледат любимия филм на Сашо „Бързи и яростни“, приключвайки канала, попадат на следобедната емисия новини, в която виждат информация за пожарите в Лос-Анджелис. Сашо скача. Застраховката! По най-бързия начин стига до колата, която е паркирана в двора и се опътва към офиса на Евроинс. Там разбира, че се застраховка моето жилище, неговия дом ще бъде защитен от пожари, природни бедствия и всякакви други неволи. Сашо се прибира щастлив при двете си любими жени, доволен, че е защитил най-ценното двуетажната къща в Симеоново. А вие също може да защитите вашия дом с застраховка моето жилище от Евроинс. Повече информация може да намерите на уебсайта evroins.bg, във всеки наш офис или на телефонен номер 0717 241.